неясната политическа обстановка след изборите, служебното ръководство на Аграрното министерство продължава да работи на бързи обороти. Земеделците са на прага на нов програмен период. Националният стратегически план очаква одобрение от Брюксел. За да се случат политиките в земеделието обаче е нужен работещ парламент. В стратегическия план са парите. Обаче, мога да ви кажа, че ако държавата не се стегне, ако народните представители не осмислят своята си дейност вътре в Комисията по земеделие като парламент, то без промяна на законодателство, то най-вероятно стратегическия план няма да е сам достатъчен. Това, което констатираме, че има дефицит. Вие готови ли сте с проектозакони на... Ах, че интересен въпрос. Ние с основните пакети от закони, които да... позволят на стратегическия план да бъде активиран, т.е. правното основание за него, сме готови. Предстои другата седмица среща с Централното координационно звено, за да уточним редица от нещата, докъде е ЗУС СИФ и докъде е Закон за подпомагане на земеделските производители, включително и сумо системи за проверяване. Това всичкото много добре знаете, че в новия рамков период се обръщат главата нагоре, т.е. системите за контрол са чисто нови. Това цялото нещо, за съжаление, пак казвам, беше тежко събавено. Продължаваме на бързи обороти и категорично заявявам, че следващия кабинет ще има едно много по-добро състояние на Министерството на земеделието, отколкото сме го заварили. Времето няма да стигне, за да се свърши цялата работа, признава служебният земеделски министър Явор Гечев. Но тежкият дефицит на законодателство в земеделието може да бъде решен само в Народното събрание. Дори и законодателните инициативи да идват от Аграрното министерство. Аз мисля, че трябва да се направи цялостна поземлена реформа. Цялостна за постигане на съответен поземлен модел на съществуващите неща в България трябва да се сложи, как да кажа, ред, защото след 10 години най-вероятно няма да знаем земята на кой, ако не го направим. Плюс това трябва да има фактори на производство, които само с подпомагане няма да се случат, особено в секторите плодове и зеленчуци. Тоест трябва друго осмислене на нещата. Да, трябва да се говори за коопериране, съвременно европейско, такова, което е западните държави за фермерско коопериране. Трябва да се говори за държавни гаранции през управление на риска за попарането на български плодове и зеленчуци. Темата с плодовете и зеленчуците. И само да кажа, с удоволствие чакам съставянето на новата комисия по земеделие, защото първо имам какво да им кажа. И второ, нямам проблем за влизането в такъв дебат, но те трябва да свършат огромна част от работа. Надявам се да го качеството на депутатите да е такова, че да позволи да това цялото нещо да стане. Кардинална промяна е нужна и в механизмите на подкрепа за така наречените чувствителни сектори. Само с парично подпомагане, повярвайте ми, нещата не стават. Тоест, ние нямаме кой да произвежда редица от продуктите в чувствителните сектори. А с какво друго става? Става с политика и с дългосрочна стратегия. Политика за това ли, ако не греша, разбира се, в тая връзка ли положихте доста усилия, вероятно, да направите тия 100 технологично-финансови карти? Защо? Така ли? Ще ви кажа, че са спрени. Аз исках друго. Аз исках цялостен модел на технологично-финансови карти, така както трябва да се правят. Като, пак да кажа, технологично-финансовите карти си ги прави всеки агроном, ако може, разбира се, да ги прави. Но те са за това, което той самия прави. Аз исках финансово-технологични карти, които не е една табличка, да включват максимално много компоненти, както подобава на една държава. И те да не са статични, т.е. за всяка от годините. Тогава ние предварително ще имаме данните, примерно ако има пропаднали площи, ти ги знаеш на каква база са в дадената година. Ако има, примерно, подпомагане в Държавен фонд земеделие на квото и да е, ти имаш данните по национална статистика, по национална стандарт. Или пък като изчисляваш дадени проекти, в които кандидатстват дадените фермери, ми те не трябва да гледат луната, а трябва да гледат националния стандарт на приходни разходи за всяка съответна култура. Това е нещо много по-различно от това, което се случи. Но ето, казвам ви го пред вашите камери, защото това е моя пореден опит, нали, за да се случи тая работа, и като си тръгна от министерството, не се случва. Времето ще покаже дали следващият земеделски министър ще продължи идеите на Явор Гечев за реформи в земеделието.